С чара си, река Дунав рисува характерния облик на ново село. Река Дунав – едно от многото лица на ново село. Риболов, плаване или просто на разходка. Дунав е вих, бела Дунав е. Несъмнено поминъкът на местните е свързан с риболов от два века насам. Българите винаги са устройвали селищата си близо до вода, защото това е гарантирало природни почви. В ново село има изобилие от лозови насъждения и традиции за култивирането им, много чернозем, удачен за зеленчуци и житни култури, позволяващи на България да се нареди на 12-то място сред износителите на пшеница. Когато отида, например, и постоя 10 минути около Дунава да усети тази специфичната миризма на водораси, някой му може дори да е неприятна, но мен просто си почивам, аз се възстановявам. Аз дори пия вода от Дунава, колкото и да твърда, че... Нищо и няма. Бръста, и нищо и няма. И нищо ми не е имало никога от там. Може от друго нещо да се разболея, но не и от тази вода. Дунаве е много лято си красив, а зимата мрачен и мъглив. Във всяко разнообразно меню присъства риба заради незаменимите ползи за здравия човек. Така и хората от ново село, освен че разчитат на домашно отгледаните птици и кози, те си набавят месо и с риболов. В миналото дори е имало рибарници наред с помпените станции. Ново село има централен плаж и пристанище, наречено Кей. В много крайречни центрове това е атракцията на местността заради непосредствената близост с водата. Ловенето на сом, щука и мрена е предпочитано почти от всички. За новоселяни има 4 посоки и те важат независимо където и се намира. И това е Конто Дунов, който демек на север, Конто Поле на юг, Конто Вър запад и Конто Ратин изток. И дори да се намират, нали, лично свидетел съм бил в София, ти си обясняват и викат, абе иди Конто Дунов, нали, там всъщност там ти е Стара планина, нали, фактически, там ставаше въпрос. Ставаше въпрос за орландовци.